Около само и така да се виждаш. Специално за всички любители на народната музика, и то на гайда, и на акордеон, специално изпълнение на Велко Великов и на Тодор Янакиев от България. Всички чужденци, които не познават, нека да бъдат поздравени с прекрасна българска музика. И още нещо. Благодарим на тази голяма, не компания, YouTube, който няма грешка, тази иконка, която я ползвам. Поздрав и за тях! Ако искат, те много ме уважават, ако искат да не ме уважават. Но тези хора нямат грешка. За всички народи в цял свят, българска народна музика.
Пак е.